Ще се разсирлим да тъмилисани в кахо каули. Асаламу алейкум. Днес ще говоря за две от имената на Аллах, които са до някъде сходни. Едното от имената е споменато по два различни начина в Корана, а именно Ал-Кадир и Ал-Кадир. А и двете имена се превеждат като способния, а другото име, за което ще говоря, е Ал-Муктадир, което се превежда като мощния, всесилния. Както виждаме, и двете имена имат сходно значение, но по какво се приличат и по какво се различават. Както знаем, действително Аллах е този, който е способен да направи каквото пожелае. Той е този, който пише съдбата на всеки един човек и на всяко едно същество, който определя съдбата на всеки и какво ще се случи в неговия живот. Както виждаме, името Ал-Кадир прилича на думата кадър, която свързваме с съдбата. Съдбата, която Аллах определя на хората. И действително Аллах има способността за това нещо. Той е способен да определи съдбата на всеки един от нас. И как можем да приложим това име на Аллах в нашия живот? Как можем да се доближим до Него? Като, разбира се, знаем и осъзнаваме, че Аллах е този, който може да направи всичко, който има способността да промени всяко едно нещо във всеки един момент за нас. И няма абсолютно никой друг, към когото можем да се обърнем за такава помощ и към когото можем да се обърнем, когато сме в някаква ситуация, от която искаме да излезем. Защото Аллах е този, който е написал съдбите на хората. И разбира се, в много случаи се казва, че дуата променя съдбата на човека. Разбира се, тя не променя на 100% абсолютно всичко, което Аллах е предопределил за нас, но тя променя много от нещата. И не само от дуата, нашите вярвания, нашите действия, всичко, което правим, променя нашия живот. Аллах ни е дал за това и избор. Защото и ние имаме избор дали да поемем по един или по друг начин. Имаме избор дали да направим дуа към Аллах и да разчитаме на Него, или да си мислим, че всичко зависи от нас и е в наши ръце. Да си мислим, че всичко, което постигаме в живота, е благодарение на нас и на нашите знания и усилия и така нататък, да възвеличим един вид себе си, или всъщност да сме благодарни на Аллах, че Той ни е дал този живот, Той ни е дал способността, тези знания и така нататък, и благодарение на това ние постигаме нещо в живота. Така че, както виждаме, ние винаги имаме избор. И имаме избор да се обърнем и към Аллах, когато искаме дадено нещо в нашият живот да се промени. Но нека винаги молим Аллах за това, което е най-добро за нас. Защото в дадена ситуация ние можем да си мислим, че изхода от тази ситуация може би е този или онзи, и това е най-доброто за нас, но всъщност то да не е. Аллах да има далеч по-добър план за нас. И това е действително така в много случаи, но ние го виждаме след време. И ако се доверим на Аллах в момента, в който сме разстроени, в който си мислим, че нещата не вървят, то след време ще се обърнем назад и ще благодарим действително на Аллах, защото ще видим, че това, което Той ни е предписал и това, което Той е имал предвид за нас, е всъщност много по-добро от това, което ние сме искали от Него. Другото име е Ал-Муктадир, могъщия, всевластния. Той е един още по-голям израз на тези свойства и способности на Аллах Субханаха ва Тааля. С това име Аллах показва, че Той е този, Той има такава мощ, че Той може да промени не само животът на един или двама човека. Той може да промени живота и обстоятелствата на цели нации, на цели народи, на много по-голям мащаб. Така че, ако това е лесно за Аллах, то разбира се е още по-лесно да промени ситуацията за един човек. Ще ви прочете няколко места от Корана, в които се споменават тези имена на Аллах. Ал-Кадир и Кадир се споменават в най-напред 6-та сура, 65-ти аят, се казва следното. Кажи, той е способният да прати срещу вас наказание отгоре ви или изпод нозете ви, или да ви противопостави групи и да накара един от вас, едни от вас да вкусят мъчение от други. Виж как
подробно им разясняваме знаменията, за да проумеят. Тук става въпрос за това, че действително Аллах може да накаже когото пожелай и както пожелай. Тук е разяснено, че става въпрос именно за цели градове, които Аллах е заличил по един или по друг начин. И действително цялата власт за всичко това принадлежи на Аллах Субханаха ва Тааля. И когато даден народ дълго време не се подчинява на пратениците и на това, което Аллах ни е ни спослал чрез тях, то рано или късно те биват наказвани. Виждаме това постоянно нашите животи. Виждаме как Аллах изпраща наводнения, земетресения, вулкани и какво ли още не, и цели нации биват погубени. Но, за съжаление, заедно с не толкова добрите хора и много добри хора също си отиват. И това е едно от изпитанията на Аллах Субханаха ва Тааля. Друго място, в което се споменава това име на Аллах, и което е доста по-оптимистично, е в 54-та сура, последните два аята, 54 и 55, се казва: богобоязливите ще пребъдат сред градини и реки. Истинно обещание превладетеля всемогъщия. Ето, както виждаме, Аллах има цялата власт. Той има властта както да накаже, така и да възнагради неговите благодарни раби. Тези, които са богобоязливи, които странят от нещата, които са забранени, които вървят по неговия път. Той за тях е обещал действително дженетските градини и най-добрите неща там. Място, където се споменава другото име на Аллах, Ал-Мутакдир, то споменава всъщност 4 пъти в Корана, а другите две имена се споменават съответно. Ал-Кадир се споменава 12 пъти и Ал-Кадир се споменава цели 45 пъти. Място, където се споменава Ал-Мутакдир, е в сура Бакара 20 аят, се казва следното: Аллах за всяко нещо има сила. И това всъщност показва, че той е всевластния, той е великия. Няма нещо, което на него може да му се опре. Той има сила да направи каквото пожелае, когато пожелае. Защото цялата сила действително принадлежи на него. И няма нищо, което да се изправи срещу Аллах и по някакъв начин да му попречи на това, което Аллах е решил да направи. Така че нека винаги се уповаваме на Аллах, да разчитаме на Аллах, да се обръщаме към Аллах с тези негови имена. Когато търсим неговата подкрепа, когато търсим да ни подкрепи в трудна ситуация и когато искаме най-добрия изход за себе си от тази ситуация. Ес-саляму алейкум, рахметуллахи ва баракатуху.